от 2023. Има си световни цветове. Е, също трябва да ви кажа, че Джо Дженкинс, когато гледахме преди малко с, с неговото потапяне с цел да свири, беше облечен почти в цвета на 2023, който беше преди миналата седмица обявен от Американския институт Пантон. Той се казва Viva Magenta и е ето това нещо, което виждате на екраните зад нас. Това ще бъде на 2023, нали? А пък Георги Тошев беше там, на място, когато беше обявен цвета на следващата година. В Майами. Да си в тренд в момента. Малко е тренди детската тук. И всъщност се срещна, нали, с вице-президента на Пантон в Майами, Жоро Тошев, който се казва Лори Пресман. И нека сега да разберем как си избира цвета на година. Хайде да разберем. Културен момент, оформен от безброй предизвикателства, цветът на годината на Института на Пантон за 2023 е смел нюанс на червено, който говори за силата и жизнеността, необходими за изграждането на едно по-позитивно бъдеще. Цветовете са сърцевината на всяко производство. Когато си помислим за това къде са цветовете в изкуството, технологиите, иновациите, всъщност са в основата на това, което правим. В своята 23-та година на избиране на цветове, Институтът Пантон разгледа настъплението от предизвикателства, пред които са изправени хората през последните години, като пандемията от COVID-19. Някой би казал, че е червено-розов цвят. Не знам дали би го обяснила така. Бихме казали, това е добро обяснение. Бих казала, че за нас е балансирано между червено, топло и студено. Когато си помислим къде сме ние днес, в този нетрадиционен свят и много хора го използват като възможност, изчакайте, ще поема към ново приключение, ново аз. Когато си помислим за този цвят, той символизира силата. Свързваме червеното със смелостта, куражът. Но това е едно различно червено. Както казах, баланс между топло и студено. Това червено също се обвързва и с приобщаването. Не агресивно червено, овластяващо червено. Но думата овластяващо е много важна. Това е дума, която ни позволява да търсим, експериментираме и изразяваме. Живеейки в този свят и създавайки това пътешествие, търсим цвета, който да ни окуражава, да ни позволява да излизаме отвъд и да пишем една нова история за нас. Както всички знаем, Viva Magenta е цветът, който ще бъде актуален през следващия сезон. Процесът по създаване на подходящия цвят на годината е малко по-различен от този, който хората си представят. Ние сме един глобален екип и хората имат различни култури, но общото между нас, че виждаме живота сред цветовете. Пантон работи по трендовете от много дълго време. И едно от първите му неща е неговата продължаваща дискусия. Ние винаги говорим за цветовете. Прекарваме цели дни, говорейки само за това. Тази дискусия се говори за това, какво е емоционалното състояние, какво чувстват хората, защо цветът на годината е представа за хората. Това е цвят, който отвръща на държанието на хората, на състоянието им, на чувствата им, на това какво се случва по света. Когато си помислим за цвета като език, като нещо, което може да изразява неща невербално, винаги е възниквал въпроса за това какво чувстват хората, какво се случва, кое е най-важното нещо и сега как ние трябва да го представим чрез езика на цветовете. Базирайки се на вашето проучване да избирате цветове, вие твърдите, че 95% го правите емоционално и едва 5% рационално. Когато хората избират цвят за тях, избират това, което им харесва. Цветът е първото нещо, което ние гледаме. Това е първото нещо, което виждаме, което ни харесва. Имаме няколко секунди, за да привлечем вниманието на някого.
Или го харесвате, или не. Всъщност, има нещо много интересно относно цветовете. Понякога цвят, който не ни е харесал преди 5-6 години, сега намираме нещо, което ни допада. Това трябва да ми говори нещо. Може би това е промяна на това как се чувстваш, как си променил настроението си. Нашият цвят през 2017 година беше жълто-зелен. Преди 20 години отношението ни към този цвят беше: о, никога няма да нося жълто-зелено. Но сега наблюдаваме как хората стават по-смели, по-експериментални и социални, разбира се. Хората искат да покажат кои са и да опитат всички тези различни неща. Така жълто-зеленият цвят става все по-виден. Как психологията на цветовете рефлектира върху дизайна на смартфоните? Когато мислим за телефоните в днешно време, ние сме толкова интимни с телефоните си. Тук е телефонът ти, оставяш го на масата, това съм аз, комбинирайки това с себеизразяването на нашето желание да покажем кои сме ние. А цветът е един добър начин да изразиш себе си. Изглежда като естествено явление. Моторола разбира всичко това и осъзнава, че всъщност това търсят. Телефона като аксесуар, телефонът като изразяване на кои сме ние, как се чувстваме и как искаме другите да ни виждат.